Здравейте, мили мои приятели, т.е. по-наречените хора. Аз ще ви наричам приятели, нали няма проблем. Така, сега, днешното видео, това няма да е с тия, защото повярвайте ми, 11:31 минути просто не е на обед, ами е вечерта. И просто реших да направя едно кратичко видео за вас и да го кача при кратичките видеа. Така, сега мисля да ви кажа как се казвам, но размислям. Пишете в коментарите, ако искате да ви кажа как се казвам, но не съм сигурна и просто сега не ми е време. Но когато ми дойде времето, обещавам, ще ви го кажа. Ако искате да ви го кажа по-рано, кажете ми в коментарите, но не съм сигурна. Добре, бай!